Здравейте! По случай прекрасната пролет навън, реших да направя един много нежен пролетен омбре маникюр с цветя. Както виждате, той е розов, също както и символедът от заглавната страница на канала. Като начало на всеки един добър маникюр, започваме с основа. Използваме Golden Rose Hardener, така че да се ни поздрави ноктите. На безименния, средния и на показалеца нанасяме някакъв вид защита, тъй като там ще правим омбре и още други интересни неща. На безименния пръст използваме този лак, който е с много приятни цикламено бели частици. Както знаете, когато се нанася брокатен лак, е хубаво да се нанесе върху гъбичка, тъй като гъбичката абсорбира безцветният лак и по този начин самите брокатени частички стават много по-насочени, много по-интензивни върху самият нокът и не се налага да направим един огромен пласт с лак върху нашия пръст. Както виждате, получава се много нежно и много красиво, когато се направи по този начин, може да се домоделира вече с четката, там където искаме повече частици. На показалеца и на средния пръст, както видяхте от заглавната снимка, ще направим едно много приятно бебешко и розово омбре. Пропуснах да кажа, че котрето и палеца са ни с бебешки розови цвят, докато безименния, средния и показалеца са с бяла основа. И така, отгоре на гъбичката слагаме бяло, отдолу слагаме розово, така че да може розовото омбре да се получи в края на самият нокът, както в момента показвам. И по този начин повтаряме, докато крайният резултат не ни харесва. Върха на самия нокът повтаряме директно с четката, така че да се получи наситено розовото. И това е. Нашето омбре е готово и по този начин се получава много красиво и наистина наситено. От бяло към розово с едно приятно нежно приливане. Сега вече на котрето. Започваме да правим малките цветеца. Те се правят с най-обикновен точкато, като най-отгоре, както виждате, правя бели цветеца и отдолу, така че да се получи бяло, цикламено, бяло, отново цикламено. Като същия този шаблон се получава и на средния пръст. Докато на средния и на показалеца ги слагаме най-отдолу. На палец и на котрето са еднакви, както виждате. Сега продължаваме с по-наситен, не бебешки розов, а не по-скоро цикламен лак. Без значение марка, просто въпросът е да ви харесва. Като отново правиме нашите манички цветенца, така че на котрето и на палеца се получават по 4 цветенца, също както и на безименния и на показалеца. По начина, по който съм ви ги показвала. Ето, сега вече завършваме и с самият палец. След това, за да се получат истински красиви цветенца, използваме жълт лак, който го слагаме като тичинка вътре между самите точици на нашето цветенце. По този начин, в момента, в който са ни готови цветенцата и са лекичко изсъхнали, така че да не се размажат, ги запечатваме с прозрачен лак. Както знаете, тези дни използвам прозрачен лак на Формар. Изчистваме си защитата, която сме си сложили, дали тя ще бъде течен силикон, дали ще бъде нещо друго, като се използва четка за маникюр и 100% ацетон. Или 99%, както е в случая, но да, основно с доста ацетон, така че лакът ни да се получи максимално добър. Както виждате, на дясната ми ръка съм направила същия модел, така че наистина лесно да си го направите и на двете ръце. И това е готовия пролетен, нежен, цветен и прекрасен, изключително момичешки маникюр, който лично и аз не съм вярвала, че ще ми хареса и ще си го държа на ноктите в продължение на толкова дълго време. Ако самото клипче ви харесва, ако искате още от мен, оставам на разположение в социалните мрежи. Не забравяйте да се абонирате, да коментирате и да харесате самото клипче.